Аз съм Иван Григоров. Днес с познати факти и събития ще ви говоря за паразитизма на Българската комунистическа партия по времето, когато тя управляваше. Имаше един професор Димитър Михалчев, роден в Лозенград, по философия. Той казваше, че думите са като парите. От дълга употреба се изхабяват. А словосъчетанието народна власт, с което комунистите си бяха прикачили, по происход пък беше лишено от съдържание. Каква народна власт е тази, в която видна роля играеше Митка Гръбчева, която освен дейността си в бойна група, уби генерала Атанас Стефанов. Другият е Лев Главинчев, за който съм чел, че заклал любовницата си и хвърлил главата и в един кладенец. И е свързан с убийствата на дейците на ВМРО след 9 септември 1944. Третият е Мичо Спасов, който е свързан с масовите убийства след 9 септември 1944. Другата е Юлия Ръжгева, палачът на жените в концлагера Слънчев бряг. В първите години след 9 септември се казваше, че свалената от власт буржуазия се опитва да си върне властта. Истината обаче е, че при буржуазията, който искаше да се вози на лека кола, на кон, на файтон, си ги купуваше със собствени пари и ги издържаше пак със собствени пари. Плащаше си за зоб на коне, плащаше си ремонтите, плащаше си бензина, плащаше си на коняра, на шофьора и така нататък. Когато комунистите взеха властта, на тяхните хора те осигуриха държавни коли и за сметка на държавата, т.е. на народа. И когато хората се тъпчаха в автобусите и мръзнаха по спирките, те отиваха на работа с държавните средства и даже и децата си возеха на училище с тях. А такива бяха хиляди. До всеки директор или ръководител на комунистическо предприятие и служба имаше по един платен партиен секретар със същите паразитни функции. Както виждате, 28 години, откакто паднаха комунистите формално от власт, не се чувства липсата на партийни секретари. До партийните секретари имаше и по едно ченге. И тяхната липса вече не се чувства в предприятията. Третият паразитен елемент в канцелариите, в предприятията, това бяха председателите на профкомитетите. И тях, като ги махнаха, и тяхната липса не се чувства, не страда нито народа, нито производството. И каква народна власт е тази, която отне на народа нивите, градините, ливадите, работния добитък, работния инвентар, етажна собственост? На всичко отгоре го вкара във войната. И фалшиво я нарече отечествена война. Когато нито народът желаеше тая война, нито отечеството имаше нужда от нея. И срещу хилядите човешки жертви в нея и милионите финансови и материални разходи, наградата беше, че 6 офицери бяха наградени с съветски ордени. А пък на всичко отгоре Съветския съюз изчезна, така и че тези ордени загубиха легитимност. Следващите, които паразитно съществуваха, това бяха персоналът на райкомите и обкомите. С държавни средства за тях се построиха масивни, многоетажни и големи партийни домове, натъпкани с най-верните и преддани партийци. По-нататък, паразитни структури в държавата бяха политическите офицери, службите за държавна сигурност, агитационният апарат, камбанките на Людмила Живкова, нейното странстване из по света и подаръците, което носеше и получаваше. Мавзолеят на Георги Димитров, построен с държавни пари. Паметникът на Бузлуджа, построен с държавни пари.
комунистическата партия отмени цензовете, за да може нейните кадри, които в основата си бяха ниско образовани, да нахълтат в администрацията и да се хранят от държавната трапеза. По-специално имаше и хора, които бяха така, с така нареченото удостояване на длъжности с високи заплати. И получаваха длъжност на инженер, на директор, на експерт и така нататък. И така нататък. В страната се очерта една партийна номенклатура. За нея черногорецът, сръбски партизанин Дилас написа книгата «Новата класа», за която лежа в затвора при Тито. Тая номенклатура в България не само ползваше царските дворци, но си построи отделно десетки резиденции, построи си почивни домове, построи си специална правителствена болница, осигури си специален режим на снабдяване, на хранене и служба, която да е обслужва, наречена УБО. Да не говорим за големите пехливани, активните борци срещу фашизма, макар че учените доказват, че в България нямало фашизъм, борци срещу него обаче се появиха, за да ползват привилегиите, които сами си гласуваха. И някой бил в затвора година, две, или в Шумата, 5-6 месеца или година, и затова народна пенсия, затова привилегии, пътуване безплатно, лечение безплатно, почивка безплатно и децата пък и те в висшите учебни заведения с предимство. И разбира се, след това станаха началници и в края на краищата с такива началници и с такива ръководители виждате какво стана с социализма. Няма го, фалира. Имам една статистика, която съм взел от печата. Колкото и да не е точна, абсолютна, говорим показателно за състоянието на Българската комунистическа партия. Според тази статистика, по отчета за 1989 година, последната година, Централният комитет на Българската комунистическа партия е имал политически сътрудници 554 души. Технически сътрудници 776 души. Или всичко 1290 души. Средната им заплата е била 450 лева, когато другите получаваха най-много по 170 лева, дори и по-малко. Или само за тях годишно са изразходвани 107 599 280 лева. А приходите на комунистическата партия от членски внос, от музеи, от вестници, списания по отчета са 106 608 682 лева. Или с 10 милиона по-малко от разходите. Разходите са 116 608 622 лева. Тези разходи се разпределят така. Първо, за ЦК на БКП 13 730 683 лева. Второ, за общинските съвети на БКП 60 327 000 лева, 0,46 лева. За АОНСО 14 милиона лева, 221 064 лева. За Национален музей Георги Димитров 546 640 лева. За дом паметника Бузлуджа, който е построен, разбира се, както мавзолея с държавни пари, 669 319 лева. За партийни вестници и списания 26 милиона лева, 317 425 лева. Или всичко 116 608 622 лева. Не са посочени тук разходите за командировки, за пленуми, за конгреси, за бензин, за ремонти и така нататък и така нататък. С всичко това, което казах, личи колко е била народна властта и как паразитно са живели комунистите през своето време.